Вчера Комисията за защита на конкуренцията запечата офис на Българската газова и петролна асоциация, защото не са успели да влязат и да направят проверка. Разследва се, знаете, картел при цените на горивата. Живодар Терзиев, председател на газовата и петролна асоциация, е мой гост. Защо не можаха да влязат служителите на КЗК? Не работите ли? Беше работен ден вчера. Здравейте! Всъщност вчера е работен ден, но предвид малкото административни лица, които работят в асоциацията и размера на офиса, по време на посещението на комисари от комисията явно не е имало лица, а и нещо повече, нашите административни служители ежедневно са по срещи в парламента, в министерства или в комисии, които заседават по различни въпроси, свързани с търговията с енергийни продукти. Тоест често се случва в сградата да няма никой ли? Да, често срещано е. Лично аз не мога да си обясня защо не бяхме потърсени. Щяхме да осигурим достъп още във вчерашния ден, но така или иначе... Не, днес... трябва ли да ви търсят? Отдавна се знае, че картел би трябвало да ги очаквате. Но да оставим постоянно присъстващи лица звучи някак си нелогично. Но така или иначе се е случило. Лица не е имало. Има ли какво да криете, когато влязат? Защото разбирам, че все още не е приключил процеса. Ние ги уведомихме, че днес сме пред офиса и съгласно съобщението и решението на съда, на база на което ни е направено това уведомление за посещение, изразихме готовност да отворим офиса пред тях и съответно те да извършат своите действия. Това ще бъде извършено следващите дни. Днес не може да бъде съставена работна група или комисия, но каквото искат, ще им бъде предоставено, респективно всички нужни съдействия и документи, те могат да бъдат проверени. Но аз лично нямам и съмнение какво има в офиса на асоциацията. Това са документи, протоколи от управителни съвети, становища. Разбира се, всичко, което представлява интерес, ще бъде предоставено на комисията. За пореден път се разследва картел при цените. И за пореден път ще водим този разговор. И за пореден път ще ви попитам защо, особено през последните месеци, когато петрола удари някакви невиждани даначе и отрицателни стойности, цените тук остават на едно ниво и еднакви на всички бензиностанции. Много е неприятно да получиш такъв въпрос, а той може би към петролния бранш е наистина 3 или 4 пъти. Признавам, това е неприятно, но не зависи от нас, от органите на държавата, които предприемат съответните действия. Що се отнася до движението на цените, то моите коментари и във ваше студио, и в студио на ваши колеги, казахте, явно че няма да тръгнат. Е причина Българската петролна и газова асоциация да бъде привлечена като лице, което е в обхвата на проверката. Но, разбирате ли, дейността на всички петролни компании търговия, и то с петролни продукти, вашия интерес е свързан към цените и тези, мои коментари най-вероятно са довели до сезиране на комисията. Що се отнася за движението? Да не кажете, че пропущам въпроса. Пазара е шарен, достатъчно отворен и може би само по булеварда, който е тук до вас, ще видим различни цени, в което е красотата на либералната търговия. Говорим за разлики от по една-две стотинки. Да бъдем сериозни, нали така? Включително говорим... понеже знам тезата и за различните градове из България, но пак вървят в един диапазон. Така или иначе, това е решение на всеки един оператор. Аз наистина не желая да коментирам, защото мога да коментирам търговската си политика в качеството на търговец на горива, но в никакъв случай на председател на асоциацията. Да не се бъркаме все пак и в разследването преди да е приключило. Очаквате ли разпити, очаквате ли арести? Това като дума звучи още по-притеснително, освен въпроса. Арести надали, а и ако има нужда, държавата е достатъчно силна. Що се отнася до разпити, предвидени са процесуални действия, събиране на документи, събиране на доказателства, писмени доказателства, да, разпитване на свидетели, може би. Предните два пъти, предния път със сигурност бяха проведени такива действия от комисията, така че ние сме с отворена врата, поне след нейното разпечатване. Обещавате да съдействате. Напълно. Добре, благодаря ви, Живодар Терзиев, председател на газовата и петролната асоциация. Това беше всичко за днес от нас. Ще се видим отново утре.